Баскетбол. Баскетболът е отборна спортна игра с топка. Играе се от два отбора. Наименованието й идва от английските думи баскет – кош и бол – топка. Целта на всеки отбор е да вкара топката в коша на противника и да опази собствения си кош. История. Баскетболът идва от Америка. През зимата на 1891 година един американски колежански преподавател, Джеймс Нейсмит, се чудел как да разнообрази заниманията по гимнастика на своите студенти. Дошло му на ум да закачи два празни коша от праскови на балконите за публика на спортната зала и накарал студентите да се разделят на два отбора и да се опитват да обстрелват от място коша на противника. Така се провел първият баскетболен матч. По-късно играта придобила широка популярност, били установени правила и през 1936 година става олимпийски спорт. Първоначално правилата в баскетбола са само 13. По-късно с разпространението на играта са добавени нови. Първите международни правила са формулирани през 1932 година от Световната организация по баскетбол ФИБА. Екипировка и игрище. Единственото, от което се нуждаете за да играете баскетбол, е баскетболна топка и игрище. Баскетболната топка е по-тежка и по-голяма от футболната. Официално приетият за игра размер 7, който се използва от мъжките отбори, тежи от 567 до 650 грама и има обиколка 750-780 мм. Женските отбори играят с размер 6, с тегло от 500 до 540 грама и обиколка 720-740 мм. По-малките размери от 3 до 5 се използват за игра на мини-баскетбол. Игрището за баскетбол е правоъгълно с размери 28 метра дължина и 15 метра ширина. Националните федерации обаче имат право да одобряват за вътрешните си първенства игрища с размери 26 на 14 метра. Всички линии трябва да са очертани с еднакъв цвят за предпочитане бял, като ширината им е 5 см. Игрището е разделено по средата от средна линия. Самия му център е описана окръжност с диаметър 3 метра и 60 см. Пред всеки кош има линия за наказателни удари. Тя се намира на 5 метра и 80 см от крайната линия и е дълга 3 метра и 60 см. По време на наказателния удар играчите от двата отбора стоят извън ограничителното поле. Цялата площ на игралното поле представлява поле на трите точки, за всеки от двата отбора с изключение на площта в близост до противниковия кош, очертана от линията на трите точки. В двата края на игрището на височина 3 метра и 5 см и на 1 метър и 20 см навътре от крайната линия са разположени таблата с кошовете. Размерите на таблото са 180 на 105 см, като средата му над коша има очертано правоъгълно поле с размери 59 на 45 см. Самият кош представлява обръч с мрежа с диаметър 45 см. Правила. Баскетболът се играе от два отбора, състоящи се от максимум по 12 души, като на игрището едновременно има по 5 състезатели от отбор. Целта на всеки отбор, както вече казахме, е да вкара топката в коша на противника, да му попречи да овладее топката и да опази собствения си кош. С топката се играе само с ръце. Бягането с топка в ръцете, без да се тупка в пода, ритането на топката или ударенето й с юмрук е нарушение. От друга страна, случайното съприкосновение на топката с стъпалото или кръка не се санкционира. Победител в баскетболния матч е отборът, който при приключване на игровото време има повече точки. При равен брой точки, след изтичането на редовното време, се дава допълнително време – овертайм, който обикновенно е 5 минути. Ако и след изтичането му точките са равни, се назначава второ и трето продължение и така, докато не бъде излъчен победител в матча. Едно попадение на топката в коша в различни случаи носи различен брой точки. При попадение от наказателната линия се присъжда една точка. При попадение от средна или близка дистанция от вътрешната страна на триточковата линия се дават 2 точки. Попадение, реализирано извън очертанията на триточковата линия, носи съответно 3 точки. Играта започва с хвърляне на топката в централния кръг. Матчът се състои от 4 четвъртини, всяка с продължителност от 10 минути. Между четвъртините има почивки от 2 минути, като между втората и третата четвъртина почивката е 15 минути.
След голямата почивка, двата отбора си разменят игралните полета. По време на игра топката може да се придвижва чрез тупкане в земята, дриблиране или чрез подаване между съотборници – пас. След дрибъл или пас на играча е позволено да направи 2 крачки преди да стреля към коша или подаде топката. Ако състезателят направи повече от 2 крачки, реферът отсъжда крачки и топката се присъжда на противника. При условие, че състезателят стои на едно място и получи топката, тогава той няма право на крачки без преди това да е дриблирал. Дрибъл. Тупкането в земята или дрибъла се извършва само с едната ръка. Допуска се баскетболистът да сменя ръцете си, но няма право да дриблира с двете ръце едновременно. Топката не трябва да отскача на височина, по-голяма от кръста на играча. Подаване – пас. Пасът е средство за придвижване на топката между състезателите. Повечето пасове са съпроводени с стъпка напред, за да се увеличи силата на стрелбата. Основен пас е чест паса. Изпълнява се, като играчът подава директно топката от своите гърди към гърдите на съотборника си. Друг вид подаване е баунс пасът. Тук подаващият издига топката високо над нивото на гърдите си и подава. Топката пресича игрището и тупва точно пред баскетболиста, на когото е подадена. Пивот. Пивотирането е задържане на топката без дрибъл, но с движение на единия крак, без другият да се отделя от земята. Стрелба. Стрелбата е действието, при което се получават точки в резултат на вкарване на топката в коша. Играчът заема позиция пред коша с разкрач, колкото ширината на раменете, с леко свити колене и изправен гръб. Топката се държи с връхчетата на пръстите на изстрелващата ръка, леко над главата, като другата ръка трябва да е малко по-ниско от нивото на доминиращата. При стрелбата топката се запраща към коша с изпъване на стрелящата ръка до нейното пълно протягане, като китката трябва да се разгъне напълно. Когато стрелящата ръка остане за момент неподвижна след стрелбата, говорим за follow-through или замах, който продължава и след изстрелването на топката. В повечето случаи нестрелящата ръка се използва само за ръководене на стрелбата. Двата вида най-използвани способа за стрелба са сетшот и джъмпшот. Сетшотът се изпълнява от неподвижна позиция, като нито едно от ходилата не се премества по пода. Това е характерно за свободната стрелба.
Джъмпшотът се изпълнява във въздуха, близо в края на скока. Това осигурява повече потенциал и замах, а също така позволява на играча да се повдигне над противниковия защитник. Неизстрелване на топката преди краката да са стъпили на земята се счита за нарушение. Въпреки че е относително млад спорт, баскетболът е една от най-популярните игри в света. Мачовете на Американската национална баскетболна асоциация събират многомилионна аудитория пред телевизионните екрани, а заплатите на професионалните състезатели често надхвърлят 7-цифрени числа. Но не това прави играта толкова привлекателна. Баскетболът е динамичен спорт със силно състезателно начало, а това естествено го прави предпочитано забавление за съвременните млади хора.